Има дни, в които просто всичко върви против теб. Изпускаш неща, закъсняваш, не успяваш да вземеш решение. Времето сякаш е спряло. Уморен си, не знаеш как да продължиш и какво да правиш с това време, което сякаш е спряло. Но това е интересното на живота. Така че добре дошли в живота на 20-годишната Елия, която се стреми да се справя с трудностите и да прави живота си една идея по-лек. Приятно гледане! Хора! Окей, това не бях казвала доста време, но ще снимаме една седмица с мен. Седмица, в която имам страшно много неща, тренировка. Днес имам тренировка. Утре съм на урок по пеене, защото се готвя за университет и за кандидатстването му. В четвъртък ще водим Джиджи на ветеринар. В петък съм на тренировка. Нещо такова. И събота и неделя евентуално са почивни дни. Ще видим, чакайте. Ще видим. И да, просто една седмица с мен, в която е работа. За децата и семейството ти, избери изворна вода с ниска минерализация. Роса за всеки ден. Джиджи си чилва, аз също. И след 2 часа горе-долу трябва да тръгвам за тренировка, така че ще се включа тогава. Да, просто иска да ви покажа Джиджи. Също така гледам в момента YouTube. Окей, всъщност... О, майко мила. Мозъка ми не работи въобще. От известно време, като мия чините в нас, майка ми плаща за това. Което означава, че си изкарвам парите. Нали, сещате се. И сега просто влизам в кухнята, за да видя дали случайно има нещо за миене. Има. Така че сега ще мием чини. Да. Така че като съм готова ще се включа, защото ще си пусна музиката, го правя. После се оправям. Сменям панталона, защото не се вижда. Няма да сме Samsung, ще съм с дънки. Въпреки че като гледам времето е топа. И ще се оправям и ще слизам надолу. Тъй че, да. Peace! Готово! Всичко е изми. То за малко щях да запуша мивката, but... Anyway, сега отиваме да се преоблечем. Няма да съм с този антсукия. Много ясно. Здравей, Джиджи! Да, така че... Сега ще се преоблека. И ще се включа, когато съм готова и тръгна да излизам, да тръгвам за тренировка. Да. Айде. Готови сме. Раницата, която е по-голяма от мен. Ей! Така че тръгвам. Ей! В общи линии толкова много бързах да свърша всичко, нали, да измия чини, да оправя себе си, да си оправя раницата за тренировки и всякакви такива неща. И честно казано, само да видя как да ви подпра. Честно казано, това е нещо, което супер много мразя да бързам. И осъзнах, че си забравих ластика. Секунда. Взех го. Както казвах, много мразя да бързам за някакви такива неща, защото се напрягам супер много. Ама, всъщност, като се замисля, това е ежедневието ми. Просто да бързам нон-стоп, да се притеснявам за 300 неща. И доста рядко всъщност имам някакво време, в което не бързам, не се притеснявам и това е докато спя. Буквално. Така че ще се включа или като стигна там, или от автобуса, ще го мислим по път.
кой се спусна автобуса? Аз. Имам 15 минути до автобуса. Имаме снакс. Имаме нести. Имаме тази прочута панда. Апдейт. Прибрах се от тренировка, но стъпих на криво по време на тренировката. И да. За сега ще е с бинт. Утре евентуално ще си взема от аптеката такова за коляна, заглезена, за да държи. И да, ето е и Gigi. Да. Топа. Айде ще се видим утре. Добро утро. Кажи им добро утро, Gigi. Часът е 9 сутринта, което означава, че сега ще се оправям и трябва да ида да си взема четка за зъби, защото моята се щупи вчера. И да си взема такова за глезена. Не знам как се казва, но да. И после в един тръгвам, защото днес е сряда и съм на пеене. Да, кажи нещо. Хайде, кажи нещо. Не? Добре. Ай, свим, като тръгна да пазарувам. Окей, хора. Отиваме сега до китайския. За да си взема на коленка. Не на коленка. Такова за глезена, защото глезена ми умира. Наистина ме боли. И да, на аутфита. Това е. Днес е доста топличко и затова съм с коженото яки, отдолу само с худи. Да. Ще се включа в китайския, за да ви покажа дали ще имаме възможност да го вземем. Прибрах се, напазарувах. Gigi си играе с топката. Да, гледам малко YouTube. Чилвам си, взех си това за глезена. Глезена ми е мазало. Да. Абе, ще се включи като тръгвам. Искам да ви покажа обиците. Те са с черешки. That's so cute! Сложих си гланци, малко спирала. Но просто обиците. Просто обиците. Те са череши. Също така си сложих гривна на сърчица. И герданчето на Adidas. So, като тръгвам ще се включа, защото след малко трябва да тръгвам. Се разходи и Gigi и тук не съм казвала, но си събирам пари в тази сладка касичка. И парите, които съм събрала за 8 дни са 101 евро, като това, за което събирам ще махнем двоетажното легло и ще си взема диван. Така че, да, виждаме се утре. Добро утро. Днес е 26 март. Само секундата ви подпра. Което означава, че мама има рожден ден. И сега ще ходим по магазините, за да избера някакъв подарък. Така че ще ви снимам или ще ви снимам като се върна, за да ви покажа целият подарък. Ще видим. Ето я и Gigi. Да.
Така че да. Ехе. Знак.